Ако търсите най-добрите брокери за търговия с Форекс, сте на правилното място. Това видео ще ви преведа през избора на доверени и регулирани платформи, които предлагат ниски разпространения, бързо изпълнение и професионални търговски инструменти. Ако искате да ги разгледате сами, ще намерите всички връзки удобно разположени в описанието. Нека започваме. XTB е един от най-големите и най-уважаваните брокери в Европа. Основан през 2002 година и листнат на Варшавската фондова борса. Той е регулиран от водещи органи като FCA и SISEC, което гарантира прозрачна и сигурна търговска среда. Платформата XStation 5 на XTB се отличава с бързина и интуитивен дизайн, перфектна както за начинаещи, така и за напреднали трейдери. Тя предлага песни спредове, започващи от 0,1 пипса, изключително бързо изпълнение на поръчки и достъп до над 2000 инструмента, включително Форекс, индекси, акции, ETF и стоки. Трейдерите също така се възползват от богат образователен раздел с вебинари, курсове и ежедневен пазарен анализ. Регистрирайте се чрез линка в описанието, за да започнете търговия с XTB и да изпитате неговите професионални инструменти и пазарни анализи. eToro е още един отличен избор, известен в цял свят с комбинацията си от търговия с валута и социално инвестиране. Основана през 2007 година и регулирана от FCA и SISEC, eToro позволява на търговците да достъпват широк спектър от пазари, включително валутен пазар, акции, ETF, стоки и криптовалути. Всичко на една платформа. Интерфейсът е интуитивен, наличен както на веб, така и на мобилни устройства и поддържа копи трейдинг, което ви позволява автоматично да следите стратегиите на най-добре представящите се търговци. За ентусиастите на валутната търговия, eToro предлага реални спредове в реално време, бързо изпълнение и прозрачни цени без скрити комисиони. Освен търговията, имате достъп до силен образователен център с ръководства, уроци и реални пазарни анализи. Създайте своя акаунт чрез линка в описанието и разгледайте мощните функции за търговия с Форекс на eToro. XM е глобално признат брокер, активен от 2009 година, регулиран от SISEC и ASIC, известен със своята надежност и конкурентни търговски условия. XM предоставя достъп до платформи NT4 и NT5 с ливеридж до 1 до 1000, в зависимост от региона, спредове започващи от 0,0 пица и моментално изпълнение. Това е предпочитан избор сред търговците, които ценят гъвкавостта и скоростта. Освен Форекс, XM предлага търговия с индекси, акции, ценни метали и енергийни пазари. Брокерът също така провежда ежедневни пазарни брифинги, вебинари с експерти и задълбочени уроци, помагайки на търговците да подобрят уменията си и да бъдат в крак с глобалните тенденции. Регистрирайте се чрез линка в описанието, за да отворите акаунт в XM и да изпитате професионални условия за търговия с Форекс. Надявам се това видео да ви помогна да откриете най-добрите Форекс брокери, с които да търгувате уверено и сигурно. Ако го направи, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала за повече подобно съдържание. Благодаря за гледането!